И така, другата процедура. Вече на кисната плочета. Пак пускам вода. И почвам кръгови с една горе-долу мека четка. Защото имаме един много по-меки. Много са меки, те са самурени косми, ама то е много нежно. А това малко по-добре. Прави някакъв скреч. Етикета не трябва да се търка. И даже с кърпата, която се подсушава, само се натиска. И после заливосваме с ръце. Отстрани малко и измиваме. И плочата е готова да стекне на някой пирон, който трябва да е много специален пирон, защото да не стане елипса за кръпата. Плочата е секс. Това е като жената, има дупка в средата и да свири добре. Трябва да го миеш, да го къпиш, да го подсушаваш нежно така. Иначе няма музика. И с жените те. Кога няма музика с жените, не е добре. И сега копрам. Така. Копрам. Вие гледате, аз правя глупост. Правим така. И с кърпата подтушаваме без да търкаме. Горе имам хубава микрофибърна кърпа, която вече за последваща обработка. Ето тук има още мокро. Така със челника е добре, че блести. И може да си направим малко вятър с плочата. Лили Иванова. Обич. Музика. Плочата е на 3-4 оборота. Стерео. Гълъбът. Да. И така.